кутията на Руси. Това значи, Ачов си направил, приел много добра оферта и си тръгваш от шоуто с близо 4000 лева без едно левче. Желаем ти много здраве и късмет. Поздрави вкъщи на министъра на финансите. А на вас, уважаеми дами и господа, останете с програмата на Нова телевизия. Обичайте се и късмет. Прокуратурата разследва бившия вътрешен министър Иван Демерджиев за безстопанственост. Ощетил ли е МВР с 81 милиона лева? Разкриха убийството на мъж в София, обвинени са съпругата му и нейната майка. Неуредени отношения между съпруг и съпруга, влошени взаимоотношения във връзка с родителски права. Въпросителни около встъпването в длъжност на новите конституционни съдии. Допис е първата жалба срещу тях. Още две области вече са в грипна епидемия. Пловдив и Габрово затягат мерките от днес. Губернаторът на Флорида Рон Десантис се отказа от надпреварата за Белия дом, дава подкрепа за Доналд Тръмп. Изкуствен интелект с блокове и времеобежище, думи на 2023. А след серия репортажи по нова